Това е втора част. Ще пробваме Squeesh-тата. Дали светят в тъмното. Добре. Те светят! Ти може да... И ако ги... така, ти може да видиш нещо вътре. Бубони. И сега да съберат още светлина. След Squeesh-тата и ще е много интересно. Ще е много интересно. И не знаете това. Не знаете това.